Здравейте! Днес отново съм в студиото, но този път ще направим нещо малко по-различно. От известно време получавам въпроси относно това с какъв микрофон са записани вокалите в новия ни албум и кавърите, които качвам в социалните мрежи. Да започваме. Това до мен е студийният микрофон на австрийската компания Lewitt, модел 1040. Това е лампов микрофон, който печели награда Микрофон на годината през 2023 година. Той е и най-високия клас микрофон, който компанията предлага. Ето и няколко отличителни характеристики на този микрофон. На първо място, той има модерен дизайн и качествена изработка, включваща карбон по тялото и позлатена капсула. На следващото място, капсулата е двойна, което позволява да регулираме насочеността и обхвата на микрофона, както ще видим след малко в следващите примери. Пред нас вече стои и контролера на микрофонната система. Както споменах по-рано, микрофонът има опция за регулиране на обхвата и насочеността, като в първата си настройка, както можем да видим от диаграмата, микрофона работи с сравнително ограничен обхват, като капсулата в този случай работи само от едната страна. С завъртане ние можем да увеличим обхвата на микрофона до 360 градуса, като в този случай се включва и втората част на капсулата, за да се постигне този ефект. Имаме също и настройки за дует. Следва да споменем и двете най-големи конкурентни предимства на тази микрофонна система, а именно възможността да се смесва транзисторния и ламповия сигнал от микрофона в различни съотношения. Както знаете, лампата обикновено придава цвят и мекота, докато транзисторният сигнал е по-чист и има по-малко хармонични изкривявания. Следващото голямо предимство на тази микрофонна система са тези 4 тонални настройки на лампата в микрофона. Имаме чиста настройка, топла, тъмна настройка на сигнала и наситена. Важно е да споменем, че всички тези настройки са аналогови и не се изисква никакъв софтуер за управлението на микрофона. Всички тези настройки и функционалности правят микрофонната система на Lewitt изключително подходяща за всякакви инструменти и ситуации. Това елиминира нуждата да притежаваме различни микрофони в нашия арсенал. Имаме all-in-one решение точно тук. Ако искате втора част и да разберете повече за функционалностите на микрофонната система на Lewitt, пишете ни долу в коментарите. Също така можете да запазите част за запис на вокали или на инструмент с този микрофон, отново като ни пишете долу в коментарите или се свържете с нас в социалните мрежи. Относно новия ни албум, той е наличен в абсолютно всички стриминг платформи и може да бъде закупен чрез Bandcamp или през нашия уебсайт. До скоро!